Традиционната инициатива се организира от община Търговище в рамките на Панаира. Жребият бе изтеглен от малкия Валентин, който е на година и 3 месеца. Бебенцето е момче, тежи 3 кг 450 грама, 49 см, родено на 12 май в 8 часа и 50 минути. Майката се казва Ферай Ферхатова Хасанова от град Попово. Бебето получи от община Търговище ваучер за детски стоки, както и матраче от фирмата партньор на Панаира. Честито на таткото! Със здраве да си ползва матрачето! Със здраве да си ползват и ваучера, който е специално предоставен от община Търговище. Един малък юнак Валентин изтегли името на вашата съпруга, която на 12 май е родила един прекрасен юнак. Да сте живи и здрави и да се го отглеждате с много радост и обич. На 12 май 9 без 10 се роди моя първороден син Неджатин с тегло 3 кг 650 грама, 49 см. Да ми е жив и здрав. Всичко мина нормално. Благодаря на доктор Марио Георгиев за прекрасното отношение към съпругата ми през цялата и бременност и за успешната планова секция операцията. Общо 12 са бебетата, родени в МБАЛ Търговище в дните на Панаира. От тях момчетата са 9, а момичетата 3.